Жената, блъсната от автобус на градския транспорт, остава с опасност за живота. Такъв тип пациент, шанса му да оцеле беше минимален. Мъж помете няколко автомобила на паркинг в столичния квартал Стрелбище. Явно наказанията не са достатъчни и не стреспат хората, които продължават да пият. Турция обяви за издирване с червена бюлетина четиримата български граничари, обвинени в убийство. Разчитаме българските власти да бъдем защитени. От утре област Смолян е в грипна епидемия. Ще се стигне ли до затваряне на училища? Защо извинителните електронни бележки за учениците вече струват пари и как се определя цената им? Образователното министерство сезира Държавната агенция национална сигурност заради продажбата на школо на британска компания. Добър вечер! Започва централната емисия новини на 17 януари. Аз съм Мина Илиева. Нов клип с фрапиращо висока скорост, при това в града, се появи в социалните мрежи. На кадрите, заснети от шофьора, се вижда как той обикаля из София със скорост до 260 км в час. Разпознават се различни столични булеварди, както и околовръстния път на града. След като видеото се появи в ефира на Нова, прокуратурата се самосезира. Иван Кънчев тръгна по следите на този случай. Министерството на вътрешните работи вече е започнало проверката и разследващите са установили кой е последният собственик на колата. Тя, оказва се, е изнесена от страната ни, а сега тепърва проверка ще трябва да установява къде и кога шофьорът е заснемал клиповете. Всъщност това е един от участъците, на които с над 200 км в час мъжът е заснемал видеята. Ще бъде ли той открит и санкциониран? Това са въпросите, които задаваме и в репортажа. С 230 по софийската скорост на тангента през деня. С 260 по същия път, но през нощта. Това са само част от видеята, качени в социалните мрежи. Шофьорът публикува и още. След излъчването на кадрите по Нова, Софийската районна прокуратура се самосезира и образува преписка, възлагайки на СДВР да провери кадрите от камерите и да установи шофьора. Още от вчера са предприети действия за установяване. Колегите са стигнали доста напред. Явно не е само този автомобил, използван във видеоклипа. Вижда се, че са няколко автомобила. Установили сме единия, неговия собственик, и продължаваме работа по този случай. Автомобилът обаче е препродаден и предстои да се разбере в кой период са заснемани видеята. Много от камерите в столицата са с различни собственици. Някои от тях са наши и на столична дирекция на вътрешните работи, други са на общината, други са на частни организации, така че от които камери могат да свалят записи, ще бъдат иззети, ще бъдат приобщени и проверката ще се извърши в пълен обхват. Само в рамките на 10 дни това е вторият случай на шофиране с висока скорост, заснето от самия водач. Плеймейтката Кристин Йорданова качи клип с 260 по магистралата. Много трудно се доказва скорост без техническо средство. Въпреки очевидното, защото нямаме техническо средство, което е лицензирано. А обяснението на психолозите за подобно поведение на пътя често е, че става въпрос за системен проблем. Това какво ще предизвика в гледащите, в едни възхищения, в други страх, в трети болка, по-скоро би предизвикало в мен лично съжаление за това, че такъв човек е произходил от семейство, което не се е погрижило за психиката му и за границите, които той трябва да познава. А битката за законодателни промени на родителите, чието деца са загинали на пътя, продължава. Това не е наша лична битка. Това ние, нашите деца, вече сме ги загубили. Това е битка за вашите деца. За новините на Нова, Иван Кънчев. Жената, пометена от автобус на градския транспорт, е с опасност за живота. Наложило се лекарите да ампутират единия й крак. До катастрофата се стигна, след като на шофьора му прилошало и изгубил контрол върху превозното средство. По информация на Нова, жената е вървяла по тротуара, когато е ударена от автобуса.
59-годишният шофьор по линия 94 в София застъпва на смяна в ранния следобед във вторник. Няколко часа по-късно му приушава. Не успява да спре на една от спирките в квартал Дианабад и навлиза в насрещното, където удря два автомобила. След това спира в отсрещния тротуар, а случайно минаваща жена се оказва под гумите му. На този етап няма повече информация на какво се дължи това негово губене на съзнание в тези няколко 3 до 5 секунди. 4 минути по-късно първият екип на спешна помощ е на адреса. Отзовават се още две линейки, пожарна и полиция. Очевидци също се опитват да помогнат. Бяха, нали, изплашени, имаше, нали, викове, защото неприятна ситуация. Излезох набързо, обаче не знае с какво да помогна. Вратите се отвориха на рейса. Много бързо, нямаше много хора в автобуса. От столичния автотранспорт обясниха, че водачът е пенсионер и има дълъг стаж зад вулана, но не и предишни провинения. И че за превишена скорост при вчерашния инцидент не може да става дума. Казват, че не е бил претоварен в работата. Този шофьор е нямал допълнителни смени, имал е повече часове, но часовото му време, 36-часовото му време за почивка е спазено. След инцидента шофьорът е с травми на гръдния кош и е в болница, без опасност за живота. Прегазената жена е приета в Света Анна в критично състояние и с чупвания в областта на таза, ребрата, десния крак и дясната ръка, както и с черепно-мозъчна травма. Такъв тип пациент, шанса му да оцеле беше минимален. Но благодарение на работата на нашия реанимационен екип, адекватната и своевременна намеса, даде възможност за нашата реакция и пациентката е жива. Операцията под ръководството на доктор Милев трае цели 6 часа. Наложи се поспешно с ампутация на десен долен крайник на ниво бедро. Пациентката в момента е в стабилно състояние, събудена, реагира на болкови и на вербални дразнения. Следващите 72 часа ще са критични, като има риск и дясната й ръка да бъде ампутирана. Мъж блъсна 7 автомобила на паркинг в столичния квартал Стрелбище. Според потърпевшите, той е бил във видимо неадекватно състояние. Мъжът е задържан за 72 часа, а прокуратурата му повдигна обвинение. Потърпевшите живеят в този блок в столичния квартал Стрелбище. Кирил е собственик на автомобила с най-големи щети. Два счупени фара, предна броня, калник, врата, очевидно се е прицелвал или засилвал. Ситуацията се развива малко след 22 часа вечерта. По разказ на собствениците на ударените коли, техният съсед позвонил на вратите им и казал, че на паркинга, цитирам, кола помита всичко по пътя си. Пускаше грозни коментари и заплашваше с оръжие. Пиян, видимо другиран, неадекватен човек. В момента е някъде към 0 часа и 30 минути. Той е в автомобила на полицаите и спи необезпокояван. Мъжът беше отведен в 4-то районно управление. От МВР обявиха, че той е на 41 години с криминални регистрации в полицията. Арестуваният отказал да бъде тестван за алкохол и наркотици, както и да даде проба за изследвания. Ако отказа му е пръв за първи път, тогава той получава само административно наказание. Ако го прави за втори път, тогава вече наказанието е лишаване от свобода до 6 месеца. От Софийската районна прокуратура повдигнаха обвинения на шофьора и поискаха от съда задържане под стража. А според адвокати, чрез отказа от тест, провинилите се целят да получат значително по-малка санкция. Ако той е употребил алкохол и наркотици, и това се установи чрез проба, първо, наказанието е лишаване от свобода от 1 до 3 години. И второ, моторното превозно средство подлежи на конфискация или неговата равностойност. Разликата е очевидна. Именно за това потърпевшите настояха за промяна в закона. 10-8 коли са чупени, голема работа. Умани са правно. Ако бяха хора, какво правим? По случая е образувано досъдебно производство. За новините на Нова, Запрян Запрянов. Турция иска екстрадирането на 4-мата български граничари, обвинени в убийство. Това става ясно след заседание на съда в Лозенград вчера. Според решението, българите трябва да бъдат издирани с червена бюлетина на Интерпол. Задействана ли е тази процедура? Цеца Алексова следи темата.
Здравейте, сагата с българските граничари продължава вече 16 години, след като през 2008 година в български териториални води беше убит бракониер рибар, който беше нарушил водната ни граница. Сега искането за продължаване на процедурата по издаването на червената бюлетина продължава от тежкия наказателен съд в Кърклари, където се води дело срещу четиримата за тежко умишлено престъпление, умишлено убийство. И четиримата в момента не знаят дали фигурират в базата данни на Интерпол и очакват официална информация от Министерството на външните работи, Министерството на вътрешните работи или Върховна касационна прокуратура, за да бъдат предприети законови действия в тяхна защита. Да видим. През април 2008 турска гемия е прихваната в български териториални води да лови калкан. Рибарите не се подчиняват на заповедта на граничните полицаи да спрат за проверка, стига се до сблъсък, при който единият от бракониерите е прострелен от куршум от автоматичното оръжие на Михаил Цонков. Съдът у нас го оправдава, защото е действал при изпълнение на служебния си дълг. А сега тежкият наказателен съд в Кърклари, където делото за убийството продължава, поиска бившите граничари да бъдат издирени чрез Интерпол. Това означава, че спрямо българските граждани е издадена бюлетина, червена, по линия на Интерпол, с цел тяхното задържане и производство по тяхното екстрадиране в Република Турция. Това означава, че аз съм с ограничено придвижване. Другото, което обаче аз искам да спомена, че разчитам на българските власти да бъдем защитени по начина, по който се предполага, съгласно международното законодателство по темата. Разчита държавата да изпълни обещанията си, дадени преди години. Преди години говорихме с тогавашния главен прокурор, че дори да има такава червена бюлетина, няма да не екстрадират. Но факта, че се появява, малко не е преценено. От МВР казаха за нова, че властите у нас ще предприемат всички правни действия, за да защитят своите граждани. Четиримата и семействата им живеят в притеснения през всичките тези години. Трудно, постоянно го мислим това нещо. Естествено, семействата ни, близките ни, трудно. Напускате ли въобще пределите на страната? Не, посмял. Сега Михаил Цонков, Николай Костов, Николай Петков и Живко Петков очакват официална информация от властите у нас. Ако има действително издадена, то има съответен ред. Тя ще бъде придвижена до компетентните български органи, които от своя страна следва да пък предприемат съответните по компетентността им действия. Но за такива ние не сме запознати. За новините на Нова, Цеца Алексова. Освободиха кораба Верила, на който бяха открити около 300 кг кокаин. Това съобщиха от параходство Български морски флот. Ръководството на компанията допълва, че ще продължи да съдейства на разследването и в бъдеще, за да може извършителите да бъдат наказани с цялата строгост на закона. Ще бъдат предприети паралелни съдебни действия срещу всички лица, за които се установи и докаже съпричастност към това тежко престъпление, допълва още изпълнителния директор Александър Калчев. Все още текат преговори за пленения от хусите в Йемен кораб Руен. Майка на мъж, задържан през лятото на 2022 година и починал часове след ареста му, подава сигнал за евентуално полицейско насилие. Започнало е и разследване, което обаче твърди, че смъртта е настъпила вследствие на погълнат наркотик. Стоян Нешев връща хронологията на събитията. На 14 юли 2022 година синът на Мария Рашева е задържан при спецакция срещу наркоразпространението в Стара Загора. По-късно същия ден полицията уведомява семейството, че 27-годишният мъж е починал. Става му лошо в килията и умира, но нас ни казаха, че е умрял в линейката, но доктора от линейката казва, че той са го изкарали оттам, мъртъв. Съмнения у близките му се появяват, когато разбират, че причина за смъртта е отравяне с наркотични вещества, които той погълнал в найлоново пликче, преди да бъде задържан. Той беше бит неузнаваем, все едно не беше той. Ни казвам, че са го убили, че са имали тази умисъл,
но за мен е... Нищо не твърдя. Просто исках да знам истината. По случая прокуратурата започва разследване. По-късно то е прекратено заради липса на престъпление. Смъртта на Г.Р. е настъпила в резултат от отравяне с наркотични вещества. Разследването е установило още, че по тялото на мъжа е имало следи от охузвания, но те били, защото той оказал съпротива по време на ареста. Майката на мъжа разказва, че през годините той е имал проблеми с правосъдието. Ами аз не казвам, че е бил ангел. В смисъл, той се е имал неговите тъмни страни, но той беше добър човек. И щеше да бъде добър баща, той не можа да види дори детето си. От прокуратурата обясниха, че са проверили версията полицейски побой. Потърсихме и МВР в Стара Загора. За сега отговор нямаме. Полицейските служители, участвали в задържането на Г.Р., не са превишили правомощията си. Подобни разследвания са сложни, обяснява бившият прокурор Андрей Янкулов. При взаимно противоречащи си версии, някакси съвсем естествено е да се даде вяра на това, което казват полицаите, когато от някъде могат да излезат, примерно, някакви записи на предполагаеми инцидент и тогава вече се оказва в повечето тези случаи, че всъщност показанията на полицейските служители много често излиза, че не отговарят на действителността. Прекратяването на разследването за смъртта на арестанта е потвърдено и от съда. За новините на Нова, Стоян Нешев. Трудноподвижен мъж е загинал при пожар, който избухна този следобед в апартамент в центъра на Стара Загора. Сигнал за инцидента е подаден минути преди 16 часа. Огънят не е засегнал други апартаменти. При инцидента се е наложила евакуация на 10 души, уточниха от МВР Стара Загора. Силно задимено е било стълбището на сградата. Два екипа на пожарната са били изпратени на място. Води се разследване за причините за възникването на пожара. Образователното министерство сезира Държавната агенция Национална сигурност и Комисията за защита на личните данни заради придобиването на платформата Школо от чужда компания. Министерството на образованието и науката не е било информирано за промяната на собствеността. Сега опасенията са дали е възможен теч на данни от системата. Образователното министерство няма договорни отношения с Школо, но платформата работи с много училища. Грипна епидемия от утре в област Смолян. Решението на здравните власти е взето след като заболеваемостта е достигнала до 268 души на 10 000 население. Временните противоепидемични мерки, които влизат в сила от утре, са преустановяване на плановите женски консултации, спиране на профилактичните прегледи и задължителните имунизации, както и спиране на свижданията. Ще се прави стриктен филтър в детските ясли, градини и училища, като болните деца ще се връщат на родителите им. Това е първата област в страната, която достига до епидемични стойности на заразените с грип или респираторни заболявания. А извинителните електронни бележки за ученици вече струват пари. Цената може да бъде определена свободно от лечебните заведения, без да има лимит. Това е изводът след серия родителски сигнали за изненадващо скъпи извинителни бележки. Софи Цветкова работи по темата. Личните лекари са категорични. В повечето поликлиники в София издаването на медицинска бележка за извинение на отсъствие от училище няма да ни струва нищо. А заплатените 57 лева за издаден документ са единичен случай. Тази е с включена административна такса. Тоест тази такса се заплаща при всяко постояние за бележката. И добавяйки към административната тази такса за бележка, общо става 57. В позиция от Здравното министерство обясниха, че ведомството е инициирало разговори с различни страни, имащи отношение по издаването на медицински бележки. А от Здравната каса допълват, че извинителните бележки за отсъствие от училище не са включени в наредбата в частта за извънболничната помощ, поради което те не се заплащат от касата.
Диапазона на цените може да варира, няма минимум и максимум, нормативно не е установено подобно правило и всеки един лекар може да определя своята цена, респективно всеки един пациент може да си избира конкретен лекар според възможностите си, включително и финансовите такива. Според специалисти, няма необходимост извинителната бележка изобщо да бъде включвана в наредбата, тъй като това не е медицинска дейност, а изискване на Министерството на образованието. Оттам заявиха, че те не са страна по казуса. Няма общо с лечебно-диагностичния процес. Никаква. Нито за здравето, нито за изходозаболяването, нито за профилактиката, за нищо няма. Има значение за да се направи отчет на Министерството на образованието. Той е в наредба на Министерството на образованието. За новините на Нова, Софи Цветкова. След провала на първия търг за конфискувани коли, приходната агенция организира втори опит. От Националната агенция за приходите твърдят, че причината за липсата на интерес към автомобилите е фактът, че колите са стари и амортизирани. Как са уредени тези търгове и на каква цена ще се продават колите? Отговорите потърси Георги Карамфилов. След провала на първия търг в Бургас от приходната агенция вече са организирали втори опит в края на този месец. На втория търг вещта се преоценява с 25% от първоначалната стойност. Ако също бъде неуспешен, се провежда трети търг. Той се провежда на цена 50% от първоначалната оценка. Към момента НАП разполага с 343 автомобили на територията на цялата страна, които има право да продаде. При всичките вече има влязло в сила съдебно решение. Моето в полза на държавата се извършва само единствено с влязъл в сила съдебен акт. Той може да включва одобрено споразумение от съда, но това е което ние получаваме в НАП за изпълнение. Тезата се потвърждава и от председателя на районния съд в Бургас. Те до този момент не разполагат с властнически правомощия да го продадат на публично представен търг. Повечето автомобили обаче имат наложени запори и не могат да се ползват до изтичането. Те са обикновено със срок от 6 месеца, така че горе-долу изтичането на срока на тази принудителна мярка съвпада с организирането на нашите търгове. Според приходната агенция, оценка на автомобилите, отнети в полза на държавата, не се прави, освен ако не се продават. Та равностойност, ако е 70-80 хиляди, а водача, примерно, не разполага с такава сума, при държавата ще има да взима, той ще има да дава. И какъв е смисъла въобще? Според председателя на районния съд в Бургас, трябва да има промяна в закона, която да урежда, че когато равностойността на колата не може да бъде изплатена, тя да се замени с затвор. По този начин щяла да се стимулира събираемостта на глобите. За нас и за приходната агенция е важно постъпленията в бюджета. А дали това ще бъде чрез изкупуване на автомобилите или изплащане на равностойността им по силата на присъдата, няма значение. За новините на Нова, Георги Карамфилов. От света протест на румънски шофьори на камиони блокира граничните пунктове на страната. Стотици фермери пък струпаха селскостопанска техника на ключови пътища край Букурещ, Констанца и други големи градове. Недоволството продължава вече 8 дни. Земеделците се оплакват от натиск върху вътрешния пазар заради внос на украински стоки, докато заетите в транспортния сектор от поскъпването на горивата и на застраховката гражданска отговорност. Блокадите създадоха сериозни трудности в придвижването в градовете и междуградските пътища. Пореден протест на опозицията събра няколко хиляди души в центъра на Белград. Множеството отново поиска анулиране на предсрочните парламентарни и местни избори от миналия месец, на които управляващата партия на президента Александър Вучич спечели повече от 46% от гласовете. Международната мисия наблюдатели обяви, че управляващите са получили нечестно предимство заради пристрастност на медиите, неправомерно влияние на Вучич и нарушения при гласуването като купуване на гласове. Лошо време затвори ключови германски летища. Най-сериозно засегнато беше това във Франкфурт, където повече от половината планирани полети за деня бяха отменени. Заради заледявания по пистите, излитанията и кацанията след 3 часа след обед бяха изцяло преустановени. Сериозни смущения имаше и в Мюнхен, Дюселдорф и Кьолн.
През следващите дни е възможно да има много отменени полети заради очаквания силен снеговалеж и опасност от заледявания. Има голям риск и от закъснения. Германският авиационен регулатор съветва пътниците да проверяват често информацията от авиокомпаниите за предстоящите им полети. Българка е в световния топ 10 на архитектурните фотографии. Ема Питър е човекът, наложил едни от най-модерните стандарти. Тя се превръща в водещ фотограф на най-елитните хотелски вериги. С нея разговаря стажант-репортерът Катерина Гранчарова. От емигрант в Канада до топ 10 на най-добри архитектурни фотографии в света, българката Ема Питър сбъдва мечтата на живота си. Аз пристигнах в Канада и никой не искаше да ми даде работа. 8 месеца съм чукала на всяка врата възможна. Първите стъпки в професионалната фотография прави благодарение на една от туристическите фирми отвъд океана. Постепенно е забелязана и от големи международни хотелски вериги. Така да гледаш различните лица на една сграда и как се променя в деня. Така че живота се дава с това да видиш сградата, да видиш лицата на сградата в различните моменти през деня и да вкараш хората в нея. Ема признава, че снимачните дни са дълги. Започват преди изгрев слънце и често продължават до залез. Неотдавна българката е наета да снима летището в Бостън и за да направи перфектния кадър се налага да виси вързана с предпазни колани. Аз винаги си казвам, трябва да си 100 крачки по-напред от всички останали. Имала съм моменти миналата година, в които трябваше да бягам от урагани или да летя над урагани или всякакви такива луди моменти, в които чувстваш невероятен адреналин, затова аз ги обичам. А нейни фотографии са поставени в художествения музей в канадския град Ванкувър. Изложбата е под мотото «Решаващият момент». Всъщност това е момента, в който окото, ума и сърцето и камерата са на абсолютно една линия. И въобще ми точно това търся, когато снимам. Търся този момент, в който просто го усещаш. Пътуването на Ема и света на фотографията продължава. Сега следват спортните новини и прогнозата за времето. Приятна вечер!